Боби Михайлов с това, което е направил до момента също. От Боби Михайлов не зависи кой клуб, какви пари ще му бъдат предоставени от държавата. Така че не търсете телето под коня. Некъде друга да е заровено кучето. Аз пак ви казвам, не може за едни да бъдеш майка, за други да бъдеш мащеха.